Аз ти, Габи, искам компютър, който да не е скоп. Видеокартата да е на MSRP и да не отрежат главата ми, защото няма видеокарти. Искам да играя щастливо, без да ми се скъса джоба и без да трябва да гладувам в продължение на 3 години, за да си го позволя. Може ли да направиш нещо? Това е доста трудно, но определено ще се опитам да се постаря за теб и да ти намеря компютър, който да е на нормална цена, но не обещавам колко време ще ми отнеме, защото това е нещо наистина ценно тези дни. Хайде сега да пуснем магическите сили в действие. Компютър на нормална цена. 1, 2. Мисля, че стана. Ако не се лъжа, тази кутия съдържа точно това. Компютър на нормална цена. И ще питате, че колко нормално и какви са компонентите. Е, това предстои да разберем в това видео, но нека първо да го отворим и да видим какво представлява. Останете до края на това видео и го харесайте с 2 палеца. 1, 2. Да започвам. Еха, кое е това малко сладко бебче? Виждаш ли, това е за теб. Сега щастлив ли си? Да! Е, дами и господа, представям ви компютър. О, той е наобратно. Е, дами и господа, представям ви единственият по рода си 2021 юни месец компютър на нормална цена. MSRP компютър. Компютър, който е сладък за джоба и още по-сладък за гейминг. Какви са спецификациите, ще попитате, или пък първо ще заядете, че кутията не е достатъчно красива за вашия вкус. Но не забравяйте. Красотата се крие вътре в нас. Както и със случая на Acer Nitro 50. Една страхотна конфигурация за гейминг, за работа и за каквото си поискате, но още по-страхотна цена. Не, че ви обещавам, че и вие може да намерите на такава, но аз я намерих и я взех. И реално това е компютърът за моят брат, не за Окти. Но и Окти ще бенефитна от това. Да започваме с операцията, да погледнем как са вътрешните органи. Така, ето и тази малка конфигурация как изглежда отвътре. Да, няма RGB, няма абсолютно нищо, което да е супер high class и fancy, но този компютър е функционален и това е важното. Това, което забелязваме първо, е blur type картата, която ще кажете каква е тази RTX. Това е RTX 3060 Ti. Невъзможната карта, неоткриваемата карта. Но ето я тук пред мен. Тя е blur type, специално създадена за този прибил. Разбира се, аз иска да си направя сама компютъра, но от компанията ми казаха, няма как да ти дадем само картата, ще трябва да вземеш цялата система. И то реално, ако се замислите, хората продават 3060 Ti на цената на цяла система, нормално. Но още не е време за цени. Процесорът е Intel i5 10400F, това значи, че е хубав процесор, 6 яден, 10 поколение. С този, не супер хубав кулър. Но тук ще си кажете, Габи, какъв е този грозен кулър? Може да изглежда грозно, но температурите му наистина не са зле. Определено не са зле и сами ще ви се убедите това в следващите тестове, които ще направим. След това имаме две плочки по 8 GB RAM на Kingston, най-евтините без RGB, 2666 MHz. И едно SSD отново на Kingston 512 GB. Този кулър е достатъчен за компютъра, защото това е F-версия на процесора. Няма да имаме клокване тук и му е абсолютно достатъчен и този кулър. Нямаме хард драйв, но винаги може да си добавим HDD, 1-2 терабайта. За захранващо устройство е някакво генерично, което идва с прибилдове, 502-та, а Gold Certificated. Златно сертифицирано Gold. А кутията е Acer Nitro 50. С готино червено RGB отпред, което ще видите, когато включим компютъра.
Тук имаме едно вентилаторче. Имаме едно вентилаторче отзад, което си идва с кутията. И в общи линии това е билда. А дъното, забравя да спомена какво е дъното. Gigabyte H470, напълно нормално дъно, среден клас. Реално този билд е бюджетен. Просто е бюджетен. На нас ни е достатъчно, защото съдържат карта 360 Ti, а брат ми точно не я искаше. Защото тя е най-добрата, както са казвали хиляди пъти, от към цена и FPS, ако си я вземете нормална цена. А пък за копаене, хашрейта на тази карта и на 370 е изключително изравнен, да не кажа даже еднакъв. Затова тя е много силно таргетирана и от миньори, и от геймъри. Колко върви тази карта на черния пазар или дори при някои официални ритейлъри, това е нещо, което е ясно на всички. От 2300 съм я виждала най-евтино и нагоре до 27800, а това е просто 3060 Ti. Колко струва тази система? Колко според вас струва? Чакам предложения. О, не, това не е лайвстрим. Какви предложения? Тази система струва точно 2200 лева. Да, чухте добре, цялата система за 2200 лева. Да, може би компонентите не са топ, но са достатъчни за един геймер. И това, че има 360 Ti в тези времена, право да му казва: о, благодаря ти Господи, да благодаря на Господ на всеки ден, да му благодаря за това, че има такава система. Добър при билд е, идва с гаранция от компанията, от която съм го взела, която не е българска, както може да усетите, тук нищо не може да намериш толкова евтино. Така че не ме питайте, Габи, можеш ли ни го уредиш. Повярвайте ми, отне ми доста време да уредя дори този, защото от компанията, която го произвежда, и те го продаваха за доста висока цена по едно време, но аз изкарах късмет и с много молби ми го дадоха на реално нормалната цена на този билд, която, както казах вече, е 2200 лева. Сега, ако искате да го включим и да разберем защо реално този компютър е всъщност страхотен за цената си и за билда като цяло. Няма RGB, освен отпред. Това ме натъжава доста силно. Хайде де, компютъра заради RGB-то или заради функционалността да взима. И сега е време да включим компютъра и да видим цялостната магия.